Живеем сред маски. Не хора, усмивки, зад които се крият зъби. Уж приятели, а тайно искат да паднеш. Те се смеят с теб, но в мислите си празнуват провала ти, хвалят те в очите и те разкъсват в гръб. Те не са до теб, те дебнат. Думите им звучат сладко, но са отрова. Добрината им е театър, жестовете им сценично поведение, сърцата им пълни с завист. Празнуват, когато губиш, плачат уж, когато побеждаваш. Но чуй ме добре, ти не си тук, за да се харесваш, ти не си тук, за да бъдеш лесен за преглъщане. Ти си тук, за да изпълниш своята съдба, и тя не зависи от чужди мнения, фалшиви прегръдки и временно одобрение. Научи се да бъдеш сам, но истински. По-добре врагове в открит бой, отколкото фалшиви приятели зад маска. Доверието е свято, пази го, огънят в теб, не го споделяй с всеки. Някои искат само да се сгреят от него, а после да те оставят пепел. И запомни, вълците в овчи кожи не лаят, те наблюдават. Но ти не си агне, ти си над тях.